би в добра комбинацията до момента беше в 17-та минута, когато Марено, централния бранител. Вие осигурявате транспорта, вие самите производители. Все повече производители. Точно така. А все повече обаче са производителите, които включват хранителната банка като едно от местата за доставка. Браво. Така или иначе те го правят, за да стигнат до магазинната мрежа, а доставят и при нас. Особено когато се касае за много големи количества, от порядъка на 7-8 хиляди кисели млека, например, на нас би коствало много време и ресурс да приберем тази храна. Ако те го доставят, нейното разпределение. Не се ангажират да го направят, ние разполагаме с подходящ транспорт, за да може напълно годна, безопасна и качествена тази храна да стигне при нас, буквално за часове да престои, докато направим нейното разпределяне. Отговорни сме към това да гарантираме във всяка една точка от нейния път, че тя наистина е безопасна. Транспортира се и се съхранява при съответните температурни изисквания, защото пък сме убедени, че хората, които ще я получат, имат нужда от нея, имат правото, също като нас, да я консумират така качествена и годна. Не защото не могат да си я купят, а защото сме равни. Нас, да, абсолютно. Абсолютно. Добре, все пак колко по-рано, колко часа по-рано тази храна трябва да... Ела, виж. Gala.bg